Честито пълнолуние в Скорпион. Както вече казахме, това не е пълнолуние за манифестиране. Това е пълнолуние за освобождаване. То определено ще изведе на повърхността всичко това, което сме потискали. Страх, напрежение, свръхконтрол, емоции, които вече искат да бъдат видени. И затова, както ви обещах, ще направим една много кратка тест практика, за да можем да пуснем всичко това, което ни тежи. Можете да запазите това видео, за да си направите практиката по-късно на спокойствие. За тези, които имат възможност да направят сега, моля, последвайте ми и повтаряйте след мен. Започваме с карате точката. Започваме да потупваме и казваме следното. Въпреки че в мен има много напрежение и емоции, които ми тежат, аз избирам да се приема тук и сега. Продължаваме с следващата точка на върха на главата. Това напрежение, тази натрупана емоция, отстрани на окото, този страх да пусна контрола, тази болка, която все още държа, тази нужда да стискам всичко в себе си. Позволявам си да го видя. Позволявам си да го почувствам. И под мишниците започвам да го освобождавам по ребрата отстрани. Сега ще направим една позитивна обиколка. Отново по главата. Не е нужно да нося всичко. Не е нужно да държа всичко под контрол. Освобождавам това, което вече не е мое. Дишам по-дълбоко. Омеквам. Пускам. И правя място за своята вътрешна истина. Аз съм в безопасност. Поемаме дълбоко въздух. Кажи сега, пускам това, което вече ме изтощава. Ако практиката ти е била полезна, напиши ми в коментар «Пускам». За тези от вас, които искат да споделят с приятел, благодаря. Ако имате нужда от допълнителна практика, можете да изпълнявате тази в целия период на пълнолунието. Ако имате специфична тема, може да ми напишете в коментар, за да мога да ви пусна една специална за вас. Благодаря ви и до скоро!